Здравейте на всички, аз съм отново Марто. Емчо, ако ли се махнеш таки от сървъра. Така. И днес започва една нова поредица. То се Емчо. Вчера може да си гледали епизода, но съмнявам се, защото той не е известен като мен. Другия, ето го Марто там. Удари дървото. С ръки. Къде ти по едно задъра за камерата? Задъра? Задара. Здрасти. Да. Всички са лоши, не ме изчакват. Направо тръгват да събират неща. Лоши човеци. И на мен може да ми лаги, защото аз съм хоста и така. Да. Забрей. Аз ще бим овце. Много овце имам. Много. Там 30. Как сте? Не говоря на вас. На зрителите. Питал ли съм за теб? Така, единия е софиянец и там, може да говори малко сатарамно. Другото линк ще има... Ще има... Абе, в описанието ще видите как се казва този. Как се пише? F5. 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 Какво те тъпо има? Лаги. Така, бием прасета. All day, all night. Защото сладина, добро. Няма сладина. Марто и други, че ме оставиха, тръгнахме някъде на пътешествие. Да бе, видях. Емчо, да я видях. Не мога да ради. Моето уса. Еканата част е, че не мога да паузирам и да. И трябва да гледате всичкото има мъчително копани и такова събиране на материали. Не знам. Ама ще търпите. Какво правя? Кирка. Меч. Бърдва. Ви направихте ли си камени неща? Аз имам 3 вълна. За 2 ли го? Намерих пещера. Лаги! Фак. Ото и голямо пещера. Бе, лага, бе! Коста прачи, че лаги, бе? Аз съм хоста. Абе, на теб ти такова. Лагва. Как, бе? От телефона ти. Да, от телефона. Ами не, брат. Майка си. Чакайте. Бабо, махай, să scriam clipче за YouTube. Това беше моето баба. Факайте, баба. Махни, бабо, снимам клипче. Известен съм.
niște linii mă video. Mai da. Să mă da video ce bam. Știa pratea asta și chiar. Și putușă crește. Как? Зажал. Баба Митя, ютубер мой, да напишите в... Тя се казва PewDiePie, мой да знаете. Най-известният ютубър. Да. Скоро мога свършва клипа. Да. Феликс Кажобрък. Аз съм в някаква пещера. Колко и клипа? 6 минути. Не, 19. И не мога тичам. Да, бе, бе. О, диаманти! Богат съм! А, не, той крипър. Рън. Майка ти да! Се видим в следващия епизод.